са на танцови стъпки, които не са никак малко. От порядъка на 50 в изпълнение и 3 в артистичност, като в артистичност има и за накъсване на композицията, връзка и ритъм. Браво! Добро изпълнение. Много по-добро от топката с честотата на изпълнението пред нея. Наистина наблюдаваме играта на висок полупадец. Виждате шпагатната форма при това равновесие. Добре фиксирана тук скок Габриел, който е критерий за DA. Много добре изпълнен. Хубав скок размяна в жетен турнант, който към момента на финалите изпълнява само тя. Тя влезе с трети по сила резултат в този финал. В квалификациите получи 27,600. Сега ще видим как ще я оценят съдиите. $26,200.